Окей? Ти, къде имаш да вадиш? Спустиш се тук. Руку га намамиш до ово. Види, как го виждаш вижда тук. Сега да га виждаш боя. Исто како къде гадиш по чуче гръжда. Тук и ово. И онда къде дойдеш до апарата, ако е ово апарат, и ставиш. И е све што е вучене, повредиш ти да иде. Окей? Кад треба да спустиш, ако си вади из камиона случа, виж. Идеш го што пред тук да га спустиш, да е най-мани. И сега гадам. Тук, сега види фаза. Ерзо. Ако треба да го дотеш, да виж напред. Окей? Не треба да го спустим, ако можем да го спустим, а не мога да клекнем. Имам много, да. Устрема и чучен. Некак виз и юли запамни. Кога спушташ? В едно момент биде само на гласие, да ми видео на тази мотивира най-више от това. Добре, хвала ти.